Обновяват се цветните зони в централната част на града с нов райграсе и тревната площ в градинката с вазата. Кръговото кръстовище в близост до нея също придоби нов вид с цветна фигура от теменушки и сенецио, а отстрани има луковици, от които ще изникнат пролетни цветя. Едновременно с това от общинското предприятие увеличават и площите с изградена поливна система в градинката до музикалния дом около фигурата Корабчето. С нов цветен облик и конфигурация е зелената площ до поликлиниката. Обновени са и фигурите ваза и музикален инструмент в района, както и цветята по улица Василевски, пешеходната зона по булевар България и градинката пред Народно читалище развитие 1869. Предвидено е и цветно обновяване на градинката около часовниковата кула, както и участъци от площад Момина чешмах.